Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в седмия епизод на Edge of Nowhere, уважаеми зрители. Продължаваме напред с мега сцепената ми първа поредица на виртуална реалност. Надявам се, че се забавлявате наистина поне толкова, колкото забавлявам аз, защото за мен удоволствието е наистина огромно. Страхотни приключения, страхотни преживявания. Мисля, че въпреки, че има разни малки бъкчета, някакви елементарни проблеми и така нататък, това нещо е тепърва ще се развива адски много, а в момента, в който го виждам аз в момента, е супер скандално. Представям си какво ще е след време. Така, това явно ще трябва да го целим отдолу. И след това да се качиме горе и да се метнем ето тук. Откинем ето. О, че е? Това? О, дели. Аре, той се спага. Е, топа не мога да убие. Ой! Какъв съм аз? Аз съм на... Добре. Всичко е наред. Ама те и тия ли са някакви? А тия какви са, брат? Добре, къде има камъни? Само при това ли са? Цък. Добре, гепихме си камъняче. Айде се бегам от тук, а? Минахме, взимаме камъняка. Оле-ле. Много ми кефи то как се надува. Той лонова там попръцква. Я... Чао, моето момче. Уу, как се разпречи то сега. Ще те развесаваме на филете, докато ще продадем фантастико, брат. Извънземно, печено по NoTanks. Отидам там. Чак. Изобщо не ме удари. Чакай. Мале, един е отгоре. Другият отдолу. Поправим. Аз нямам патрони, май. Дали? Да. Аз наистина нямам патрони. Камъни имаме? Имаме камъни. Това не го уби. Надявах се да е по-близко, мога да го пъцам това. Но за съжаление няма как да стане, брат мой. И се завръщаме тук. Където това правим да се дърна. О! Ето хит беше кофти за нас. Да, я тук обзърв, я е камъняка. А така да го напълним на мах. Рок е фул. Ей, бях забравил за това. Обаче взех това. И сега с този стръм. Ето така стръм, брат. О, не, аз стане така. О, не. О, няма да стане така. Лели. Аз на някакви пъти... Сега ми прави впечатление, на някакви пъти се опитвам да ръшвам в тази игра. Няма как да стане. Тига. Чакай се да минем от тук. Вземем камъняка. 3-4. А ако застана тука... Чакайте, не мога ли някакъв фин да му направя на то? Айде! Още камъни имаме? Идеално.
Това ми е най-успешната схема. Да ги убивам тия, защото... Защото тия реално... А, тук... Ооо, тук имаме бъдрони! Ами три пъти, сензора бъгва. Опа, чакайте. Искам да се почеша на сенс. Може ли? Евентуално, мерси. Добре, прогрес, прогрес, прогрес. Тук последен път, като дойдохме... Чакай, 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 чакай! Къде съм аз, бе? Какво правя тук, бе? Какво става тук, бе? Защо ме пусне тук, бе, брат? Аз къде трябва да отида и какви ще тия мозъци тук до мене? Ако го удара, какво става? О-хо-хо-хо! О-хо-хо! Добре. Добре. Ясни сте ми изроди. Имам два камъка. А, или всъщност май не сте ми ясни изроди. Аз къде трябва отида? Камъни няма. Камъни! Чул съм, някакво вече. Виждал съм, но няма. Е, това беше вече най-слабия ход. Най-слабия ход. Не, господин, no thanks. И сега пак ще ми пусне така, нали? Добре. Добре, вече знам играта. Много слава. Ама, какво са шумотина там? Моли? Моли, тако заобиколиме за задния двор? Не. О, не. По-добре да умра също. По-добре да умра да ме пуснат начало, защото изхъбихме един камък. С който само проблеми с този камък. На който съм убил. Добре, бе. А, тук не мога се чуя да бъде, бе. Колко патрона е? Един. Господа! Ма отидете там на разходка, бе, няма никакъв проблем, бе, само казвате и ви пращам. Добре. Така, я сега да видим тука. С какви неща. Да го сполагаме. Мали, скара ми е кълто. Добре, тук така явно ще умрем, ще седем на съм беди. Много оцелихме в задник. Или не са. Мале, тия са супер скандално филмиращи. Само че вече няма камера. И тия са тук всички, разбирате ли? Ими, това вече няма как да стане, уши. Това вече няма как да стане. Защото тук... Просто аз просто не го... Не мога да измисля... Абе, не мога да измисля.
Направо ги си сипваме са. Е, там и двамата. Това е. Е! О, тук се получи идеалисимо! Кво? Това? Не го чух, какво каза. Обаче им чувство, че ще се катериме по етия. Също си, да. Кво ви ги сочи? Много скандална игра. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Какво се закачи тук тия гъби, брат? Тия гъби. Аз нямам патрони. А са тъпото е, че най-вероятно ще трябва да си качвам първо. Добре. А, има един патрон. Супер, значи. Добре, ще трябва да използваме този патрон за тоя, защото иначе няма друг вариант. Някак го убием в ръкопашен бой, ще сме на едно кръв. Е! Добре. Обръщам се. О, идеално. Еш как да не се върна. Тези патрони ни трябват. За да пълня извънземни. Слово. Защо така го правя? Не за друго. Просто съм много хайпер в отношение. Играта е... Играта е един път. Много добре. Всичко е много добре направено. Аз не очаквах. Аз... Аз наистина не очаквах. Мале, брат, ти сте топ толкова много. Може би тук трябва... Да. Тук съм. Still here. I'm on my way to set the charges. Може би тук трябва да съм. Godspeed. Мале, аз им чуш, че мога да го пипна и така това тук, разбирате ли. Тук дали няма да има някакъв нов израз? О, я се стегите! Я се стегите! А! Поставаме вънк! О, Бог! Даниелс made it all the way down here. О, вижте! О, вижте червите! Знаеш, че ме се ръби тук веждат. Екзит. Ще тия червей направо го изяждат. А, а, тук се спускаме. Мале, пак ли е? Пак ли се спускаме, няма ли едно качване? Само се спускаме, бре. Обаче е просто, и вижте го това. There's a red opening at the base of it. That's an injection port. The creatures use them to feed fluids to the Great One. Place a charge on it, but be careful. Arming the bomb causes noise. Of course it does. All right. Switching off. Добре. Айде. Това е издавало шум. One down. Така... Тук съм и с някакви извънземни черва, разбираш ли, братко мой. Кръстос... Леле, майко! Леле, майко! Я... И аз 200... И аз 200 чао да виждам, не мерси. Това изобщо не да го питам, какво прави тук, брат. А ви знаете ли, че аз май изобщо не трябва да пивам? Ами... Ами трябва да се катериме тук. Да. Да. И съм на едно кръв. Вижте ги тия, вижте ги. Искам да ги пипнем, толкова е красиво. А колко... Тя не ни каза май колко са взривовете, които трябва да оставим. Или поне аз не обърнем внимание. Добре, сега ще...
Чак. Тук имаме метките камък пред мен. Няма да рискувам. Само няма да рискувам, човек. Я се върни сега тук. Адега. Е, точно там. Идеално. Готино, че те умират на живота на хич. Са, тия пипала обаче. Виждате ли там как има някакви пипала? И им чуш, че не мога да мине. Оу, и тук едно спи. А! Това там е второто. О, аз имам 7 патрона. Айде! Това не мога да мина от пипалата, май. Добре. Идеално. Слагаме тук. Айде. Там аз също разберем, има ли още един дай още. Това направо не издържа, брат. А сега, къде ще ме пусне? Тоест това е препоръчително да го убиеме. Да. Това е препоръчително да го убиеме предварително. О, тук имам патрони. О! Спирани звука. И не само. Има два камъка обаче. Чакай, как го измислим? Айде! Изродите. Тук това брюксовито взели, не знам какъв му е филма. Сега. Спите ли, гръзавци? Че тук като отвориш, ще дойдете 500 изрода. Аз не знам как да стане обаче. Що би ги правим? Елегантно. Колко още, брат? Нещо от някаква така информация към ми подаде, ако може, евентуално. О, тук ще имаме спускане. Чакай само леко. Фащ се! Леви стръп. Оу, вижте ги на там, брат. Тук не сме ли на земята вече? Какво се правиш на интерес? Там има патрони. Бодливо такова няма ли? Какво става тук? Няма ли бодлив? О, чак. Ама тия бяха слепи също. Обаче ние не са слепи. Тоест, ако... Е така направим... Аха, това мога да го убия... Колко камък имам? Добре. Това мога да го убия там. То нали минава там? Какво ми се ръчиш, бе, брат? О, не. Той го привлекохме и сега идва да разследват. Я да видим тук какво става. Добре, той защо не умира това, бе? Това беше огромна грешка! Грешка! Огромна грешка! Ех, мък! Не свършиха патроните, обаче ги се сипах тия. Имам 200 камъка. И това по никакъв начин не ми помага. О! 3 патрона!
Идеално, идеално. Сакато долу тия, какво правим обаче? От другата страна. Не е ясно. Чакайте се. Тя страна ще долу. Дали ще долу отключи? That should do it. Това означава, че това е последно. Това е сляпо. Така че не го не преголяваме. Скъбенето на бадрони. А не се опитаме да бъдем елегантни. И не го заобиколим. Дори не искам да поглеждам назад. Тук ще остана толкова мътно, бе. Тук ще остана толкова мътно, бе, брат. А, какво? Не сме ли настава? Така. Съзваме да бъде. Никога. Няма как да сме сигурни. Arteries feeding the Great One. I ran some tests and it appears the fluid in them is flammable. We ignite those arteries, it dies. Течността в тия е... възпалима. Добре, the hidden truth of this city has begun to boil to the surface. Чакай! Защо? Tells us the purpose of these creatures was to mindlessly slay for the Great One. Ще падаме. However, they have clearly mutated into something much more. Адски красиво. They possess a human-like nature, a desire to propagate rather than serve. Because of this, they now slowly poison their master. This is no city. It is a tomb. Let's put this thing down for good. Да, абсолютно. Чай само тук да не скочи нещо. Само да не скочи тук нещо. Доста се усъвършенствах с тази игра. Там е някакъв дискотека ли? Мога да кажа. Определено не очаквах да е толкова добра, колкото е. Просто нямам да ви. Аз очаквах да е нещо много по-обикновено, много по-спокойно, много по... Ava! Ava! I reached the chamber. Ето я, бе. I noticed. Up here, Victor. All right. Как? How do we kill it? С радиото детонираме това. Как? От тук не трябва да... Мога да оцеля скалка. Добре. Не мога да скачам. Айде. Самолета, ние стрем с самолет ли е, брат? Добре. Аре, качество. Това ли е последното там, къде трябва да го направим? Някаква артерия. Мале, вижте го. Леле, дали ще не се качиме там горе? Вече не хъпа, брат. Тук вече не хъпа. Тук ви ще не се хъпи трябва. Тук ви пръсвам без да задаваме въпроси. Трябва да отида на там и наляво ли какво? Явно не съм. Защото ми се струва, че трябваше там да... Как ти е? Мога и двамата добре да направим. Идеално. Тъжно да имам предвид да направим. Не мога да се наистина, че да ги втупнем и двамата. Да не се занимаваме. Тук. Така. Мисля от тук вече, моля, ти сме. Мисля от тук вече отиваме в централния пилен.
гледам максимално бързо всичко да идва до мене. За да съм спокоен, че ще го убия с един изстрел. О, ето, върна. Е тук. Към централната артилерия. Не артилерия, ами... Какво беше това? Артерия е думата. Аз отивам. Да, свършихме работа, брат. Се качваме по цена. Се едно по някакво лазер се качваме. Самолет. Това всеки път ме впечатлява супер. Ева, come in! Толкото кажеш самолет. Къде е Ева? Само не ми кажа, че тя пак не е истинска. О, не. Какво става сам? О, това са това от началото, пантерата. Пак ли? Се върнем в началото. О, да. Аз ставам на това. Ние да не би да сме отстрелили пантерата и Ева още в началото. Remembering it all wrong. That doesn't make any sense. You have no longer in control of me. Схеми. Oh, she's in the plane. Are you trying? I just need to get to the plane. Nico, I'm trying to get to the plane. Ah, to verujem neki samolet. To verujem neki samolet pred. Sa istesno nešto tako je ogromno to, da ne? Сигурен бек. Много ясно. Много ясно, че можем. Много ясно. Тук по? Не съм. Дай му резго, дай. Мартре, какво чакаш? Той като някакъв кракен това. Се подават някакви пипалини. Мали колко е пиша музика. Давай. Давай нагоре, бе. Ай, бе, вичко къде е самолета при Кракена. О, някакви светкавици, брат. Емил Чулаков е предизвикал... Предрекал е някакви светкавици, добре. Ей, майко. Всяко правя. Жива ли си? Чакай да пипа за окото. Не ме пипи така, бе. Много ми е странно, бе. Всичко е много истинско. Аз ли управлявам? Тук поне този път се виждат някакви неща. Само нещо. Добре ли се облече? Какво? Елена ни говори ли? А това да стане като Елена. Изчезва ти изради! Мале. Какво става? Къде съм, бе? Това ли беше? Е, майко! Машини! Първата завършена поредица на Oculus Rift, на виртуална реалност. Хайпа е истински. Честно казано, не се задълбах толкова много в историята и в идеята на играта,
доколкото бях изключително пленен от графиките, от виртуалната реалност, просто нямам да ви. В смисъл, това беше едно страхотно изживяване, за което беше огромна чест за мен да споделя с вас. Надявам се, че ви е било приятно наистина, за мен наистина беше огромно удоволствие. Игричката е много яка, виртуалната реалност е много яка и се надявам те първа да има все повече и повече дълги поредици, дълги такива игри, защото потъваш изключително много надълбоко в играта и се пренасяш в един друг свят. Аз буквално сега в момента не мога да повярвам, че съм тук вкъщи, също време да преди малко бях на някакви адските места. Наистина, надявам се, че ви е харесала поредичката. Ако е така, може да споделите с приятели, може да лайкнете видеото, разбира се, ако ви е харесало. И може да се абонирате за моят YouTube канал. Наистина, за мен беше огромно удоволствие да изиграя Edge of Nowhere. Чао, чао от мен, мачи. До скоро.